Изпълнителите имат възможност да задават глобални известия за нов клиент или за всички съществуващи клиенти. Глобалните известия могат да се задават за напоителни показатели, мониторинг на контролера и могат да изпращат предупреждение при възникване на проблем. Започнете, като докоснете иконата за управление на клиенти в горния десен ъгъл. Изберете Настройки за всички клиенти. От разделите в горната част на страницата изберете Глобално предупреждение. Докоснете Добавяне на ново предупреждение. Създаване на персонализирано име за предупреждение. След това изберете типа на предупреждението от списъка с варианти. Електромагнитно окабеляване, откриване на потока при използване на дебитомер, връзка с контролера, сензор за дъжд, пропускане на напояване или предупреждение за безжична връзка с клапан. В този пример ще бъде избран контролерът не е свързан с интернет. Когато приключите с избора, натиснете бутона назад в горния ляв ъгъл. Въведете броя дни, в рамките на които искате да бъдете уведомени, ако настъпи събитието за предупреждение. Използвайте превключвателя, за да приложите това предупреждение към всички клиенти и контролери. Ако превключвателят е в изключено положение, изберете конкретни клиенти, за които да се приложи това предупреждение. Натиснете бутона за назад, за да запазите напредъка си. Докоснете полето за действия, за да зададете начина, по който ще се получава предупреждението. Изберете от дневника на събитията уведомление в приложението за желания акаунт, текстово съобщение до предпочитан телефонен номер или имейл. В този пример ще бъде избрано Изпрати уведомление в приложението. След като създадете действието, натиснете Назад. След това натиснете Запази, за да завършите настройката на глобалното известие за клиента. На страницата с настройки за целия клиент може да видите всяко зададено клиентско известие. Подробностите се показват с докосване на стрелката за разширяване. Докоснете назад, за да се върнете на началната страница за управление на клиенти. За да научите повече за видовете известия, посетете уебсайта на Hunter.